Марко Сокол, само ще ви кажа, стана 8-я футболист на Ботев, който тази година вкарва в турнира за Купата на България. Сега опитва да добави асистенция. Вутов 2-0 за Ботев. Антонио Вутов и още веднъж феновете на Ботев са в екстаз. Звучен шамар по амбициите на Лудогорец в този матч. Дубова започва да се използва и Лудогорец трябва да реагира. Гол и асистенция на сметката на Марко Сокол. На точното място Антонио Вутов. Ботев Пловдив 2, Лудогорец 0. Канари и юнаци започнаха да скандират феновете на националния стадион Васил Левски. Вие се насладете отново на попадението. Съществената игра на Марко Сокол. С толкова малко докосвания, на пръв поглед толкова просто, но в същото време толкова трудно. А какво ще кажете за головия пас? Понякога, дами и господа, пред красотата в футбола просто трябва да свалим шапка. Отлична атака на Ботев Пловдив. Стана въпрос за атакуващия футбол, който и двата отбора изповядват. За момента този на канарчетата дава резултат.